Днес 15 май 2025 година, центъра на село Чеканец, община Драгоман, Софийска област. Ще заснемем нещо, което от години се трупа, продължава да се замърсява тук. Това е, ето го, канала. Може да го видите. Клоните, мръсотиите. Канала, който трябва да се отица водата. Ето. Да, но е замърсен с боклуци и не може да се отича, тъй като виждате клони, борови клони, рязани и свърлени тук. Продължаваме да виждаме тревата. Клони продължаваме. Това е канала.